Кой ви спаси в България? Какво сте чували? Аз, с което знам със сигурност, че цар Борис беше, който напълно се не беше съгласен с българските евреи да се изселят или да се изпратят в лагери в Полша, но имаше също църквата. Който беше шефа на църквата тогава, се казваше Стефан. И той също беше много против и не позволи да се изселят българските евреи за Полша. Това сте го чули от своите родители, така как са го научили? Доколкото помня, че те имахме радио и това радио не беше, то беше забранено на евреите да имат радио, но някой беше скрил радио, имаше в съседките, бехме все много едни върху други. Радиото се слагаше под масата и на масата се слагаше одеяло и мъжете отидаха отдолу да слушат BBC. Аз си спомням петата на Бетховен, this is BBC. И баща ми говореше английски. И мисля, че оттам разбираха какво става при нас.